Като печта тънала отдак излиза тя, от мъсти, викът на съдба, и стига пак. Делата избрани игри, кръвта и пътя проправят сега. Небесната сила свирепа, даряваш ли своята подкрепа на тях да победят сенките без страх. Къде ще отидат герои, само съдбата им знае. Дали ще ги видим отново, пътуването няма край. Идва звезда сияйна с тях, звезден властелин. И на те мисля на сърцата си да изкоренят от света всички злини, но Дамян дали ще им позволи и неговите зли слуги. Те ще успеят, живота си ще рискува за своите стоянки. Идват те сега, край на света. Думата на кръвта. Дум-дум-дум-дум, дум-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 дум